които му гледате. Аз съм PGXP47 и днес ще снимаме на Minecraft. Аз не я игра за първи път, но съм се развил доста. Преди почна клипа искам да кажа, абонирайте се с мен, ако ви е харесал клипа, дайте положителен вод за мен и пишете в коментарите, ако искате да пише на някаква друга игра. Затова да не си помислите, че съм читвал, просто си ги наредих така, не знам защо. Имах диаманти, лаписи, каблстоун и айрон и реших да си ги наредя. И сега ще ги махна. Този клип мисля да съм доста в недъра. Да се бия срещу гастове и всякакви такива. Але, излагаци. Бе, ще не мога да подскоча. Така. Не знае какво да направя с тия неща и... Нямах често, забрах да си направя и... Просто така ги сложих. Да, трябва да си направя често, бе. Така. Отивам. Няма се това да си правя често, бе. Просто си взех да имаме резервно. Нека да си направим често. Сега вече е друго. Изложа ето. Не става тук. Ще ги сложа ето тук. Не. Два вили. Тази шиба на трева. Само ми пречи. За нещо друго не става. Така. Прибирам това. Това не е. Това. Сега взема диамант. Това е най-новата версия за Android. Това. Сега ще оставям диамантите. Лаписа си го взимам. Те поставям. И сега отивам да си намеря някаква мина. Събера XP и
си енчант на нещата. О, прасе. Ела тук пеги. Смърп. О, би го на един път. Супер. Да търсим. Тук ми се струва, че ще бъде интересно. Така. О, да. Ще бъде много интересно. Не, няма да е. Това е просто пещера. Но пък има колко, което е добре. Ще пък и камъка, не знам. Добре, събрах целия кол. Това е... О, айрон. Супер. Да, направо беше голяма мина. О, още айрон. Но поне се здобих с айрон и кол. Но мината беше възчева още голяма. И вау! Това какво трябва да е? Близко ще има и джендър. Джеронимо! Видях нещо, което ме заинтересува. И тук запали да се слага на глава. Не. Нещо. Дината не ми трябва. Така. Тук наблизко, когато си търсех място, където да си направя къщата, видях някъде мина. Но, о, пиги. Но сега не знам къде е. Умре. Айде, чай. Това е супер. Ето, случва да се тъмва. Само искам да гледам нещо. И включи. Сега не ела тук е. Аронови. Знаех се, че става. Аронови, ти бе. Абе, бе. Или. Айде, двамата му бе. Той ще се спомнят по курси след малко. Но докато няма мина, мен ще ми е страшно тъп. Така че мисля да си помера, дори да се спалнат. Няма, утре влизам в Недъра. Нали не е утре като
в истинския живот утре, а утре в играта. Добре. Така, влязохме. Ме станало на най-шибаното място. Спаунер! Дами и господа, намерихме си спаунер и... Fuck! What the fuck? Spawner's Ghost. What the fuck? Shit! What the fuck? Oh my god! Стой. Леле, сега ако се окаже под мене... Леле, се застрелям. Нещо счупих спаунера. А това ще го взема. Свършено ми е. Окей. Сега... shit! Къде да му спра потока? Shit! Fuck! Не! Майка ти деба! Добре, че съм спална. Леле! Сигурно копеле. Я да ги спра, докато си взема нещата. Да, сега ми каже, че не действа това да и... Тук ми гръмна. Леле, обаче сега ако съм си загубил нещата... Сега ще скочи там на... Леле, дали са ми... Ужас. Измайгам. Мамка му на тоя шибан гаст. Леле, само ако беше ме станало на друго място. Леле, щях му да тази фамилия. Ма аз му ударих, защо не му я върнах? Може
Shit! Fuck! Това ще е този епизод, надявам се да ви харесва. Абонирайте се за мен, ако е така, дайте положителен вот за клипа и чао!